Здравейте хора, аз съм Викест и тук при мен е Shockblay и днес сме в Adventure и снимам малко PvP. Малко, не много. Ох, гъджа хак. Майка ти хакерс, майка ти. Вином къде е с дома се тяло. Чакай само си смена текстур пак. И пак не забил много. Warpaint. Прави се, вином е слаб. Аз няма нищо. О, чакай. Никой не ходи човек, аз да кажа някой нас едно. Чакай само да си смена текстур пак. Вече не сме. Този вином пише, нали тя бях някакъм вече не сме. Ония, що? Служа реформата. Ти за кеф малко. Що си намерил Аре, гост? половин час зарежда. Аре бе. Майка ти. Я да видим колко е писан. Ти си Тоби Геймър. Ай, виж на този инвентара, брат, с фул меч с 9 години и попки. Къде е този? Ето ти на енда. Качил се в дървото. Ти с какъв текстър пак играеш, е? Faithful, какво беше, тя ще кажа. Кой може да служа? Faithful 64, нещо си. Слушам Но друг, това е текча пак, защото няма да играя някой друг. Не мога да съм вредна. Иначе е много яко, иначе всичко се гледаш много яко. Някой се сторя с някой се прави всичко. Понеже има да сръбчета някакви. Ара, ще скоча напред. Да, текча пак е. Кажем някой пече ли? Някой. Как ще падна така, бе? Бах ти бълъка се на врат. Сега така първо ще цитате обаче, който беше ти. Защо ма били човек? Аз не съм лошо момче. Аз е супер прав. И след малко ще има евенти, май. Това беше мега евента днес. Утре ще е всеки петък мега евенти. Аз. Тук евенти човек нищо не взема. Опа, изфицал. Ма бутна ли го, Не, аз паднах. Поначи се да го бутнаха го, брат. Дупка, май. Дупка. Хилп, бързо. Идвам, брат. Аз ще го посрещна, ако бягам. Ние не бяга. Добре, аз съм готов. Той май изяда лиг, брат. Взяли ли? Аз ще видим. Да. Гони го. Той те уби? Не ми е убил, бе. Не съм аз да ти отли се. Ай, давай. Брат, то с май килора. Да. Чай, да даде. Опа! Кюор. Къде е уния пикове, брат? Его! Фурус, що ма биш мира, бе? Бите в пикове, хора, бе. Ами, то с Фурус ма би, много, виж го. Брат, за ко се... За ко отиваш при него, човек? Фурус, брат, боли изкъде. Давай. Виж го Фурусата ти е. Аре, брат, гони това, бе, пикове. Мога, Фурус ма би. Малко ти лик ще умре, бе.
Не, по-скоро аз ще умра. Фурус, брат. Аз нямам каска. Кажа Фурус да спрежни, че аз ще умра. Аре бе, човек. Кажи му просто на пшеник, чака да ме би. Ара. Пътник е тос. Умрах. Еми гъджа, фук. Не беше фуга, е по-три. Фулка беше, аз взех Adventure Boots. Аз нищо не взех. Плюс, брат, бе. Тебе ми чупи каската. Значи, брат, ще посува. Мразата, брат. Ето че мразата. Така. Разбирайте нещо, първо. Еми гъджа, убиха една фулка. Не знам колко време е клипа. Малко те е нубско, ма той Фурус беше нашия, тъй че... Аз пак нищо не взех. Ти. Аз не вземам винаги те. Нямам, нищо не съм вземал никога. Ми аз взех някакви хубави айтеми, тъй че... Всъщност, То нищо не съм ял, нито лек, нито нищо, не ме накара даже лек да вземам. Тъй само пошанки си похарчих. И като гледам яко успи писта, ще тя наспална да видя красата ми. Ти ще дойше на спална, бе? да, е са. Warcraft. Тоест Фуриус ми се измявате, лайка там лега. Вика, извиняй, ще взех си честните ям. Към няма нищо. Как се изключваха те с това, бе? Кое? Това е, кажи го. На минимапа координатите. Не знам как. Вижда се, не е тук. Мото. Как се изключваха, бе? Кое? Или ти казах? Няма че, защото то се занимах нещо друго. На минимапа това е, координатите. Човек, изобщо не разбирам минимап. Тези работи. Не трябва. Карара. Малко лаги, ама все пак. Аз трябва. Май трябва да взема каска, че някакви. То ли беше хака, бе? Мини батерия. Мини батерия. Той ли беше? Май да. Не, чакай. Нещо беше с М. Тос беше, бе. Не, с М беше. Той тос утре, значи утре е мега евент и ще мята на спалнери, както всеки път прави и снейкове. Също добавихме нов Warp Battle Doom, но тук съм си включил координатите леко и няма как да ви го покажа. Защото той все пак е над хома ми. Така че... Ти като поръчи спалнерите, кой поръчи книгите? Ти или не? Кой поръчи книгите от вас двамата? Ти или не? Защото... Той хвърля книгите. Ага. Охо, пичко, правиш там. Аз се сърди, някой малко се... Ара бе, някакъв скочил там, бе. Пак Супер крафтер, брат. крафтер, влизам, давай. Аре, брат. Да ме изследва. Тото с не му ме хитнал. Сега ако убиеме две фулки в клип, брат. Как ще скоча на пая жената, бе, човек. Гони го, доската ме бие, брат. Да избага, не съм те кажа избага, бе! Карай, бе, брат, доската е тука. Паднах дупката, аз там скачам и го удрям, човек, оста само на едно сърце. Бах ти отскара. Идвам. Само да видя откъде, кой страна беше. Тая. Доската беге, миря, брат. Малко те леко залаги. То се безлик, човек.
Мене пандек само гони. Да, 2 фулки, брат. Гъджа просто. Пандек се как? Пандекс е как? Да, как е. Гледам го тук тъй човек с над водата. Не искаш разбрат, защото може да се мръдни. Бие го от всяка страна, върти всяка някой пуде. Седам, човек. Къде си? Ами, бягам около пустичката, опитам се да ги разписам и спалим, ако няма да избягам. Аз скоро време. Той май ми е тим, брат. Я го хитвай малко дойда. Не мога. То лагна сервера, брат. Я го хитвай. Не мога, защото аз не знам какво правя. Умря. Лагна сервера. Давай, хитни го, хитвай го са. Давай, брат. Ох, извиняваме за ага, но просто сервера не е рестартнат и лаги. Давай са, бе, давай. Брат, умираш, без каска си. Не знам аз. Бягай. Не мога нещо знам къде знам какво правя знам това. Бягай, бе, човек! Бягай! Върни се назад, обърни се! Бий го! Бегай ти! Не обичта. Избягах. 9 бъртушки. 9 брат. Добре стана милето, убихме 2 фулки. Няколко езика така. Една избяга. Да, Крафтер, супер крафтер, взява и вап, и ония вап ми пищаш. Ама ние доската го убиха, бе. Вампира. Вампир крал ми е тим, бе. Не бе, как ти не щяхме да го убим. Да, аз го бих 5 часа време. Добре, карайте, аре, кажи чао. Чао.